Сега сме толкова ниско, че може да си откъсна трева. Сега сме на 1,5 метра от земята. Завряхме се тук в една дума. И сега дали ще откъсна листенце от това дръвче. Светява Надал. Bravo! Peguei só a pontinha, né? For remember. Леле, колко. Саша, направо сме на земята. Леле. Mama, mas ele vai, ele voava, só que ele não pode. Meco caça не беше. Surprise! От 2150 метра на 0. Браво на нашия пилот. Чак ми загутнаха ушите. Сега ще косим следващата ливада.